Това са новините на Видин Вест. Мен Калин Иванов. Здравейте! Местният парламент започна заседанието с противоречия между управляващи и опозиция. От БСП упрекнаха новия общински съвет, че не е разпратил материалите до новите съветници. От трибуната на местния парламент Людмил Димитров от БСП заяви, че дневният ред не е бил изпратен в пълния му размер. Леко се забравя, защото дневен ред го виждам сега за първ път. Аз съм се подготвил да се изкажа по стария дневен ред. Добре, ще импровизирам. По дневния ред групата на Българска социалистическа партия предлага да отпаднат абсолютно всички точки, без точките, които касаят избор на заместник-председател, избор на комисии и, да кажем, спешната точка, която е за регионалната библиотека. Както видя, не че не знам да чета господин председател, просто дневния ред, който са дали вие, няма. Какви са ни мотивите да отпадне целият дневен ред без тези точки? Уважаеми колеги, граждани, господин председател, не започва добре работата на този нов общински съвет. В нас се разглеждаме 13 плюс, незнайно колко, 13, чуваме от телевизията точки, без тези точки да са минали през съответните комисии, т.е. без необходимите становища. Нещо повече. Новите общински съветници даже не са ги виждали, защото и нямат имейлите. Не са пратени тези точки. Имате двама нови общински съветници, всички останали са стари. Що се отнася до законността, уважаеми колеги, казвам го за тия, които са за първ път общински съветници, господин Димитров би трябвало да го знае. Има две инстанции, които се занимават, две институции, които се занимават с това дали работиме законно или незаконно. Едната е областната управа, другата е районната прокуратура. Не смятам, че те допускат да извършваме законно нарушение. Фактът, че в миналия общински съвет сме имали едно единствено вършеното предложение, означава, че все пак сме работили, що бъде законно. Благодаря ви. На първото заседание на местните депутати бяха избрани заместниците на председателят Геннади Велков, а именно юристът Борислав Василев от БСП, Николай Цветков от ГЕРБ и Цецко Иванов от местната коалиция СДС. И още акценти от днешния ден. Пътно-транспортно происшествие е станало край Арчар на изхода от селото преди разклона за Държаница към във вчерашния ден. Пострадала е 16-годишна, съобщават от МВР Видин. 41-годишен видинчанин е управлявал Opel Vectra при движение с несъобразена скорост, навлязал в насрещно пътна лента и се блъснал челно в товарен автомобил. Шофиран от 34-годишен видинчанин. Пострадала е 16-годишната пътничка от леката кола. Момичето е с фрактура на горен крайник, било е прегледано в болница и освободено за домашно лечение. При извършения медицински преглед на другите трима пътници от същата кола, наранявания не са били констатирани, уточняват от МВР. Водачът на товарния автомобил е тестван с дрегер, пробата не е отчела наличие на алкохол. Водачът на леката кола дал кръвна проба за медицинско изследване поради невъзможност да бъде тестван с техническо средство. Разследването по случая продължава, образувано е досъдебно производство. Грипът закъснява, но няма да ни подмине. Нито в България, нито в страните от Европа има регистрирани щамове на грип при болни. Това съобщи главният държавен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев по време на пресконференция за грипната кампания. Очаква се грипът да дойде от декември с 4 щама – Бризбен, Канзас, Виктория и Пукет. В Националната референтна лаборатория са постъпили 17 проби на деца в много тежко състояние. Тези проби са изследвани, всяка една от тях, за 14 респираторни вируса, включващи грипните, парагрипните, бокавирусите, аденовирусите, риновирусите. През тези 3 дена за тежко болници деца се доказаха 5 положителни проби. Няма да казвам болниците, това са големи софийски педиатрични клиники и някои големи болници в страната. 3 от децата имат риновирус. 3 от децата са с риновирус и 2 от децата с парагрипен вирус, първа група.
Когато говорим за тези инфекции на дихателната система, вирусните инфекции на дихателната система, почти всеки от тези вирусни инфекции може да доведе от най-лекото състояние, хремата, смъркането, 3, 4, 5 дена и ти минава, до много тежко засягане на белия дроб. Защо ние се акцентуираме на грипа? Защото грипа, за разлика от останалите, прави чести усложнения и много по-често от останалите вируси може да протече мълниеносно. На 10 000 души, това са данни анализирани от мене през последните години в нашата страна, 10 000 души болни от грип всека година, един прави възпаление на мозъка. Това е едно от най-тежките възпаления на вирусна инфекция. Много по-тежко от западен нил, много по-тежко от другите вирусни инфекции на мозъка, най-тежко. На всеки 3000 души болни от грип, един може да прояви мълниеносното протичане на грипната инфекция в рамките на часове, дихателна недостатъчност, възрастния кожата му става сива, не му достига въздуха, а бебето диша по-често от 30 дихателни движения на минута. Това е дихателна недостатъчност, която става за рамките на часове. А премиерът Бойко Борисов пристигна в САЩ. В делегацията освен Борисов са и вицепремиерите Томислав Дончев и Красимир Каракачанов, който е и министър на отбраната, както и министрите на финансите и икономиката Владислав Горанов и Емил Караиванов. Официалната програма на българската делегация е утре, когато е предвидена и среща между българския премиер и американският президент Доналд Тръмп. Завършваме с нещо любопитно. Куче, оставено в автомобил в американския щат Флорида, шофира в продължение на един час, след като без да иска е бутнало скоростния лост и задействало задната скорост, след което колата е потеглила в неизвестна посока. Видеото беше споделено в социалните мрежи и е гледано над 4 милиарда пъти. Следва прогнозата за времето, още новини на сайта ни, както и в следващите ни емисии. Останете с нас! Здравейте! Понеделник времето остава облачно и дъждовно. Ще духа умерен до силен вятър, а максималните температури ще са между 8 и 13 градуса. Над планините се очакват валежи от дъжд. Вятърът ще е умерен, временно силен от юго-исток. Максималните температури на височина 1200 метра ще са около 6 градуса, а на 2000 метра около 1. Над Черноморието също ще бъде облачно и дъждовно. Вятърът ще е умерен, временно силен. Максималните температури ще са между 8 и 11 градуса. Такава е прогнозата за времето, а сега останете с програмата на Видинвест.